Ти си избран. И това не е случайно усещане, а тихо предупреждение, което идва с милост. Има човек близо до теб, който изглежда познат, говори меко и дори носи усмивка, но вътрешно оставя след себе си умора и смут. Ти си усещал това, когато си тръгвал от разговор и след него стаята е изглеждала същата, но гърдите ти вече не са били същите. Не всичко, което е близо, е изпратено за твое добро, и не всяка близост е безопасност. Понякога Бог спасява човека не с гръм, а с яснота. Понякога Той затваря врата, която другите биха нарекли отворена благословия. И това, което днес ти тежи, може да е първият знак, че си защитаван от нещо, което още не си назовал. Седни с това за миг и не бързай да оправдаваш всяко усещане, само защото е дошло от познато лице. Когато сърцето ти се свива около някого, когото всички смятат за безопасен, е време да се вслушаш по-дълбоко. В кухнята, до чашата с изстинало кафе, ти може би вече си забелязал, че спокойствието си е тръгнало преди разговора да е свършил. В колата, когато си останал сам след среща, тишината е станала по-истинска от думите. Тялото помни това, което умът понякога се опитва да обясни твърде рано. Раменете ти натежават, дишането ти става по-късо и вътре в теб се ражда въпрос, който не искаш да произнесеш. Господ често говори чрез това вътрешно изместване, защото старият ти мир вече не пасва на новата истина. И ако си мислял, че прекалената близост винаги означава грижа, сега ти се показва по-дълбок закон. Ти не си призван да останеш там, където душата ти се свива, само защото лицето е познато. Ти си призван да разпознаеш кога близостта е станала примка и кога милостта изглежда като отдръпване. Това е първият прозорец към спасение и той започва с честност към усещането, което вече живее в теб. Има разлика между човека, който те обича, и човека, който се храни от твоето объркване. Ти не виждаш всичко наведнъж, защото измамата рядко идва с шум. Внимание, трябва да се подготвиш. Сега, подготвих ексклузивен материал за тези, които чувстват, че са избрани за нещо по-голямо, но живеят заобиколени от шум, разсейвания и умствено претоварване. Това е 30-дневно пътешествие, което ще преобрази живота ти. Ръководен път, за да защитиш ума си и да се подготвиш за това, което идва, с ежедневни практики за фокус, граници и дисциплина. Спри да преговаряш с шума. Научи се да разпознаваш разсейванията преди да те контролират и укрепи ума си. Достъпно и в потапяща аудиоверсия. Над 10 000 читатели вече преобразиха живота си чрез 30-дневното пътешествие. Хиляди хора вече започнаха тази трансформация. Хора като теб, които бяха уморени да живеят в мъгла. Обикновени хора, които решиха да спрат, да приемат менталния хаос. Възползвай се от тази оферта с ограничено време само този месец. Достъп и линка си точно отдолу в горната част на коментарите. Тя влиза под формата на удобно присъствие и добре подбрани думи. В спалнята, когато лампата е оставена да свети слабо, ти може да си преповтаряш разговори, които уж са били нищо особено, а после се оказват тежки като камък. И точно там, в полунощната светлина, гърлото ти се стяга, защото душата ти знае нещо, което устата още не признава. Бог не иска от теб да наричаш опасността с красиво име. Той не иска да объркваш добрия тон с доброто плод. Старото ти разбиране е казвало, щом човек е близо, значи е за мен. Но сега се разкрива нещо по-мъдро. Близостта без истина може да бъде най-тихата форма на затвор. В писанието Йосиф е бил изведен от среда, която не е можела да побере бъдещето му, и това не е било наказание, а защита. По същия начин и ти понякога си ваден от места, които ти обещават уют, но пазят скрит натиск. Това не е изоставяне, а пренареждане. Има хора, които могат да ти говорят за мир, докато вътрешно подкопават мира ти.
Има разговори, след които се чувстваш по-малък, макар никой да не е повишил тон. Това е знак, че не всяка привързаност е свята и не всяка познатост е безопасна. Ако продължиш да наричаш опасното спокойно, ще се умориш да се защитаваш срещу нещо, което отдавна е трябвало да бъде разпознато. Но ако приемеш, че Бог може да те пази именно от човека, когото ти е най-трудно да поставиш на място, ще започнеш да ходиш по-свободно. И тогава ще разбереш, че спасението понякога идва като вътрешна дистанция, преди да стане външно решение. Ти усещаш тази битка най-силно, когато телефонът светне и името на този човек излезе на екрана. Пръстите ти спират за секунда, защото тялото ти вече знае каква тежест носи този контакт. Може да е кратко съобщение, може да е уж невинно обаждане, но вътрешният ти свят се подрежда наново всеки път. И точно за това Бог не пренебрегва малките смущения, защото те често са началото на голямо избавление. Не е нужно да има скандал, за да има опасност. Не е нужно да има крик, за да е време за оттегляне. Понякога токсичното е толкова близко до нормалното, че ти трябва тишина, за да го различиш. Когато се опитваш да пренебрегнеш това усещане, започваш да се уморяваш не от човека само, а от собственото си извиняване. Душата ти се напряга, защото знае, че трябва да има граница, но сърцето ти още пази стар навик на доверие. В банята по топлата вода ти може да си усетил как напрежението се стича по врата ти, сякаш тялото ти иска да изхвърли чуждия натиск. Това е моментът, в който Господ може да изяснява, а не просто да тревожи. Защото Неговото предупреждение не е паника, а милост, която не иска да те остави изложен. Ако приемеш, че имаш право да различаваш, ще започнеш да виждаш и онова, което преди си наричал прекалена чувствителност. Не си твърде подозрителен, когато вътрешният мир си отива без причина. Понякога това е единственият начин Божията ръка да те завърти далеч от нездравото. И колкото по-рано разпознаеш това, толкова по-малко ще трябва да се лекуваш от последствията на пренебрегнато усещане. Има хора, които не идват, за да те унищожат внезапно, а за да те уморят бавно от съмнение. Те искат да започнеш да се питаш дали не преувеличаваш, дали не си труден, дали не тълкуваш погрешно. И когато човек започне да се обвинява за собственото си усещане, врагът вече е спечелил част от терена. Ти не си създаден да живееш в постоянна вътрешна защита. Ти си създаден да живееш в истина, която не изисква да се предаваш, за да останеш обичан. В хола, край масата, докато другите говорят обичайно, ти може да забележиш, че се усмихваш навън и се отдръпваш отвътре. Тази двойственост изтощава. Гърбът ти се схваща, погледът ти става по-нисък и изведнъж разбираш, че не присъстваш напълно там, където си. Това е знак, че душата ти вече не почива в дадената връзка. Бог може да използва именно това несъгласие между външното и вътрешното като пътеводна светлина. Не всяка тишина е мир и не всяка усмивка е благословение. Понякога най-голямата опасност се крие в това, че човекът е достатъчно близо, за да бъде допуснат, но достатъчно объркан, за да обърка и теб. Ако продължиш да търпиш това без разпознаване, ще започнеш да вярваш, че напрежението е твоята норма, а то не е. Твоето сърце не е създадено да живее свито, то е създадено да бъде пазено. И когато Божията светлина посочи сянката, ти няма да бъдеш наказан за това, че си видял, а освободен, защото си престанал да отричаш. Това е разликата между привързаност и призвание, и сега тя започва да се очертава пред теб. Виждал си и друго. Колкото повече се опитваш да запазиш мира, толкова по-ясно разбираш кой не може да го понесе. Това е болезнено, защото сърцето ти иска да вярва в най-доброто, а опитът ти вече брои раните. В офиса, в автобуса, в чакалнята, дори в супермаркета между рафтовете с хляб и мляко,
Мисълта за този човек може да те настигне неочаквано и ти усещаш същото стягане, същия вътрешен шум, същата липса на лекота. Бог често започва да ни пази чрез повторението на едно и също вътрешно свидетелство, не за да те уплаши, а за да те научи да не пренебрегваш собствения си дух. Понякога името на спасението е просто яснота, а яснотата не винаги идва с приятна форма. Старият ти импулс иска да обясни, да оправдае, да изчака още малко. Но новата истина казва, когато мирът си тръгва всеки път след дадена близост, там има нещо, което не трябва да се подхранва. Ти не си длъжен да продължаваш да стоиш под тежест, само защото другите още не я усещат. Ти чувстваш по-дълбоко в момента и това е част от защитата ти. Възможно е Господ да те отделя не защото си по-слаб, а защото си по-ценен, отколкото си позволявал да мислиш. Има спасения, които изглеждат като загуба, докато не видиш колко по-ясно започваш да дишаш след тях. Има затваряния, които крият по-добър отговор от всяка отворена врата. Когато вътрешното напрежение се повтаря, това не е каприз на душата, а карта към изхода. И ако я следваш, ще откриеш, че Бог не те е оставил в объркването, а те е извеждал от него с тиха ръка. Ти може да си се научил да съжителстваш с тревога до този човек, както някои свикват с постоянен шум в стените. Свикването не означава безопасност. Ти просто си станал умел в търпението на нещо, което не е било предназначено за твоето сърце. Вечерта, когато леглото е подредено и лампата хвърля лека сянка по тавана, мисълта за него може да се върне като непрекъснат шепот. И тогава телесното напрежение издава това, което думите прикриват. Ръцете ти са неспокойни, стъпалата ти не намират удобство и дори възглавницата не успява да изтрие усещането за вътрешно притискане. Това не е случайно. Божието пазене често започва там, където постоянният комфорт се разклаща. Понякога той ти дава неудобство, за да те изведе от зона, в която би останал твърде дълго. И когато в теб се появява мисълта, че нещо е наред, само защото е познато, спомни си, че познатото може да бъде и капан. Древната мъдрост не е казвала да се доверяваш на всяка близост, а да изпитваш плодовете й. Дали след този човек си по-спокоен, по-свободен, по-чист в мисълта си или си по-разпилян и по-уморен? Отговорът често е там, където сърцето ти не иска да гледа, но именно там започва освобождението. Ако Бог те отдръпва от някого, което ти трудно разбираш, това е защото Той вижда нататък от твоето настоящо привързване. Има неща, които ти още наричаш милост, а небето вече ги нарича прекъсване. Това не е жестокост, това е закрила. Сега стигаме до мястото, където всичко започва да се подрежда по-ясно за теб. Когато едно лице носи и утеха, и смут, ти трябва да се научиш да различаваш кое от двете расте след срещата. Във въздуха на стаята може да няма нищо видимо, но в теб да се е променило всичко. Точно там понякога се крие Божият знак. И ако днес едно или две от тези неща са се раздвижили в теб, ако си усетил как нещо старо се разхлабва, напиши в коментарите 888. Това не е магия, а тихо съгласие, че си разпознал посланието и не искаш да се преструваш, че не го чувстваш. 888 е малък знак на препълване, на нещо вътрешно, което вече не може да остане скрито. Напиши 888 и после се върни при мен. Не позволявай на първото си усещане да бъде заглушено от навика да омаловажаваш. Това, което си признал сега, започва да става по-истинско в теб. И колкото повече го признаваш, толкова по-малко място има за заблудата да те управлява. Ти не си насърчен да създаваш страх, а да създадеш яснота. Твоето име не е объркване. Твоето име е разпознаване. И когато истината бъде назована, тя вече не стои само като чувство, а се превръща в посока. Това е първата врата, през която трябваше да минеш, за да видиш защо Бог пази избраните дори от онези, които са най-близо.
Има мигове, в които душата ти знае преди очите ти да са готови. Ти вече си имал такива мигове, когато нещо дребно е променяло целия ден. Чаша, оставена на ръба на масата. Поглед, който е продължил секунда повече. Изречение, което уж е било просто, а е оставило студ след себе си. Бог често използва точно тези малки сцени, за да ти покаже, че защитата му не е груба, а прецизна. Всяко човешко сърце може да се заблуждава, ако се вкопчи в удобството на познатото. Но твоето сърце днес се учи на по-дълбока вярност. Не вярност към човека, който иска да остане близо на всяка цена, а вярност към Божия мир, който не лъже. И ако някой в живота ти постоянно те кара да се съмняваш в собственото си усещане, това вече е тежест, а не грижа. Близостта не трябва да ти отнема дъха. Тя трябва да ти връща свободата на дишането. Ти може би си се чудил защо толкова дълго си стоял близо до нещо, което изтощава. Понякога отговорът е, че сърцето се нуждае от време, за да приеме това, което духът вече знае. И това време не е пропиляно, ако накрая води до истина. Напрежението, което си носил, не е доказателство, че си слаб. То е свидетелство, че в теб има живот, който отказва да приеме фалшивия мир като крайна цел. Днес този живот се раздвижва отново. И ти започваш да разбираш, че Божието спасение понякога идва като отказ да останеш там, където теб те губят бавно. Същото предупреждение понякога се появява и като странна умора след разговор, който уж е трябвало да те окуражи. Ти си очаквал лекота, а си получил тежест. Очаквал си разбиране, а си получил нова причина да се затвориш. В такива моменти душата ти не е драматична, тя е честна. Ти не си бил създаден да носиш чуждия хаос като своя отговорност. И когато някой непрекъснато прехвърля върху теб своята вътрешна нестабилност, това е сигнал, а не съдба. Трябва да различиш състраданието от сливането. Да обичаш не означава да поглъщаш всичко, което другият не е решил в себе си. В кухнята, докато режеш хляб или наливаш вода, понякога мисълта за този човек може да се върне с неочаквана тежест. Тогава си спомни, че Бог не те води към постоянна вътрешна бъркотия. Той те води към разпознаване, граница и мир. Понякога най-святото нещо, което можеш да направиш, е да не отваряш отново врата, която вече е показала какво влиза през нея. Това не е грубост. Това е мъдрост, която закриля бъдещето ти. И ако някога си се чувствал виновен, че си се отдръпнал, знай, че не всяко отдръпване е студ. Понякога то е послушание, което изглежда тихо отвън, но спасява много отвътре. Така Бог преподрежда пътя ти, без да те унижава. И така започваш да разбираш, че има вид спасение, което работи най-силно, когато другите още не го виждат. Ти можеш да носиш този урок в малки ежедневни неща, без да го назоваваш така. Отговаряш по-кратко, забавяш се с отговора, спираш за миг преди да приемеш покана, защото тялото ти вече се пази. Това не е студеност, а вътрешна памет. Паметта пази душата, когато разумът още търси доказателства. И точно по този начин Божието водителство често е най-тихо. То не крещи, то се проявява в пауза, в вътрешно отстъпване, в нежелание да се хвърлиш отново в същия ритъм. Старият ти навик иска да останеш любезен на всяка цена, но новият път иска да останеш цял. Ветровете отвън може да са спокойни, а вътрешно да има предупреждение, което не си искал да чуеш, защото човекът е бил твърде близо до сърцето ти. Това е мястото, където разделението боли, но и лекува. Ако останеш там, където постоянно се съмняваш в себе си, ще започнеш да губиш и онази част от себе си, която Бог се опитва да запази. Ако се отдръпнеш с истина, а не с омраза, ще откриеш, че мирът ти се връща на по-дълбоко място. Не защото всичко е станало лесно, а защото вече не се лъжеш. И понякога точно това е първото чудо. Човекът, който изглеждаше обикновен, се оказва урок. Ситуацията, която изглеждаше дребна, се оказва врата. И ти разбираш, че Бог те спасява не само от бедствия, а и от бавни разпадания на душата.
Тук е моментът да разпознаеш какво става с теб, когато светлината най-после падне върху това, което е стояло в сянка. Ако някога си се чудил, защо някой близък ти е оставил чувство на обърканост вместо мир, днес вече знаеш къде да гледаш. Не всичко, което те разклаща, е урок за търпение. Понякога е призив за отдалечаване, понякога е събуждане. И ако това, което казвам, е докоснало място в теб, напиши в коментарите «Стоя буден». Това е кратко признание, че вече не искаш да спиш през собственото си разпознаване. Стоя буден означава, че виждаш по-ясно, без да се връщаш към старото замъгляване. Напиши «Стоя буден» и после се върни при мен. Не оставяй откровението да премине покрай теб, като един от многото моменти. Има истини, които се задържат само когато ги назовеш. Има защити, които се задействат, когато спреш да отричаш. Твоето вътрешно «да» към яснотата е по-силно от чуждата близост, която те е дърпала назад. Това е началото на ново разположение на сърцето. И от тук нататък ще започнеш да различаваш не само кой е близо до теб, но и кой е безопасен за теб. Когато Бог те защитава, понякога Той променя не обстоятелството, а очите ти. Тогава същият човек започва да изглежда различно, не защото е станал друг, а защото ти вече виждаш по-добре. В офиса или у дома, в дневната светлина или късно вечерта, има една тънка граница между обичайното и нередното. И когато я преминеш, душата усеща разлика много преди езикът да я формулира. Това е свят вид предупреждение. Не паническо, а трезво. Не оглушително, а ясно. Понякога си спомняш за разговори, в които си се съгласявал само за да запазиш спокойствието, и тогава разбираш колко скъпо си плащал за чуждия комфорт. Бог не те призовава към живот на постоянно обясняване. Той те призовава към живот, в който можеш да се довериш на вътрешния мир, който Той поставя в теб. Има болка, когато приемеш, че някой близък не е безопасен за теб, но има и облегчение, защото преставаш да наричаш тежестта любов. Ти започваш да различаваш избора от навика. Любовта не настоява да изгубиш себе си, за да бъде наречена истинска. Затова онова, което в началото е било само смущение, сега става ясно предупреждение. И ако го последваш, няма да останеш празен. Ще останеш по-цял. Това е тайната на Божието пазене. То често изглежда като отнемане, преди да стане освобождение. Но след като мине, ти дишаш по-дълбоко и най-после разбираш, защо вратата е била затворена. Има неща, които хората не виждат, защото не са били вътре в тялото ти, когато си почувствал смущението. Те виждат усмивката, учтивостта, обичайния тон. Ти помниш паузата след това. Помниш как си останал сам и сърцето ти е туптяло по-бързо, отколкото ситуацията е заслужавала. Това е свещена информация. Бог записва не само събитията, а и отговора на тялото ти, защото и Той говори. Когато мирът си отива, не е нужно да чакаш голямо падение, за да признаеш, че нещо е нередно. Понякога се изисква просто смирение пред това, което вече знаеш. Старият ти страх казва, че ако поставиш граница, ще загубиш човека, но повисшата истина казва, че ако не поставиш граница, може да загубиш себе си. И това е цена, която не е заплащане. В коридора, между вратата и изхода, ти може да усещаш как стъпките ти стават по-бавни, сякаш тялото ти не иска да се върне обратно. Това не е каприз. Това е мъдростта, която расте под кожата ти. Бог може да те пази и чрез неудобството да се върнеш към място, което вече не е за теб. И колкото по-рано разпознаеш този вътрешен знак, толкова по-малко ще се налага да минеш през болка, за да научиш същия урок. Истината понякога е проста. Не е нужно да се мъчиш да останеш близо до това, от което небето тихо те отделя. Ако нещо в теб се свива, послушай го. То може да е първият глас на свободата. Понякога това, което изглежда като верност към другия, е всъщност страх от загуба.
Ти се държиш за връзка, защото не искаш да признаеш колко тежка е станала тя. В тоалетната на някое обществено място, пред огледалото, ти може да видиш лицето си за миг и да разбереш, че си уморен по начин, който не може да се прикрие с още една усмивка. Очите ти издават всичко. Умората в тях говори за натоварване, което не е твое по замисъл. И когато Бог започне да те пази от някого близо до теб, Той често първо ти показва изтощението, за да спреш да го наричаш нормално. Не си слаб, защото усещаш това. Силен си, защото не си загубил способността да го усещаш. Това е дар, а не дефект. На прага на една врата, която си отварял много пъти, може да се появи въпросът дали този път не трябва да остане затворена. И понякога отговорът е да, не защото си отвърнал любовта, а защото си започнал да пазиш това, което Бог ти е дал отвътре. Има хора, които обичат присъствието ти, докато то е полезно за тях, но не уважава границите ти. Това вече е знак, че трябва да внимаваш. Мирът ти не е за жертване пред олтара на чуждото удобство. Той е за съхраняване, защото е част от призванието ти. Когато се отдръпваш от това, което те изтощава, не ставаш по-малко любящ. Ставаш по-верен на начина, по който Бог е решил да те пази. Всяка истинска защита идва с разпознаване, а разпознаването идва с практика. Ти се учиш да не подценяваш тишината след среща, да не омаловажаваш тежестта след съобщение, да не преглъщаш онова вътрешно нещо не е наред. Това е нова дисциплина, не на подозрението, а на вниманието. В кухнята, докато прибираш чиниите или избърсваш плута, тези мисли може да се подредят по-ясно, отколкото когато си седнал да ги анализираш, защото ръцете често знаят истината по-рано от устата. Бог ти връща способността да различаваш, за да не губиш години в смесване на мило с безопасно. Има хора, които идват с нужда и хора, които идват с влияние, което те изтощава. Ти трябва да се научиш да виждаш разликата. Ако някой постоянно оставя след себе си обърканост, вина, напрежение или спешност, това не е случайност. Това е модел. А моделите не се променят от надежда, а от истина и граници. Не е необходимо да обвиняваш, за да се отдръпнеш. Понякога е достатъчно да признаеш, че си създаден за по-широк въздух. И тогава животът ти започва да се подрежда не около чуждата близост, а около Божия мир. Това е истинското спасение. То не крещи, то освобождава. И когато освобождението започне, то често идва с странно чувство на тъга, защото ти не скърбиш само за човека, а за версията на близостта, в която си вярвал. Ти скърбиш за надеждата, че всичко ще се оправи само от само себе си. Но истината не иска да бъде подменяна от надежда без разпознаване. На масата у дома, когато всичко е тихо и дори часовникът звучи по-силно от обикновено, това може да е най-честното място за признание. Там си позволяваш да кажеш в себе си: вече не мога да наричам това мир. И точно това признание е началото на нова вярност. Бог не е против твоето сърце, Той е за неговата защита. Не е нужно да рушиш всичко с гняв, за да бъдеш свободен. Понякога е достатъчно да спреш, да даваш същото доверие на нещо, което многократно го е наранявало. Това е мъдрият отговор. Ако другите не разбират, това не променя истината. Ако ти си усетил предупреждението, ти вече си получил достатъчно светлина, за да направиш следващата крачка. И тази крачка може да бъде тиха, тя може да бъде пълна с уважение, но тя трябва да бъде реална, защото не всяко свързване е за продължаване и не всяко отдалечаване е отказ от любов. Понякога е точно обратното. Понякога е любов към истината, която спасява и двама ви от още объркване. Сега слушай внимателно, защото тук сърцето ти може би ще усети най-силната част. Има имена, които вече не трябва да отварят старите рани. Има покани, които не трябва повече да будят старото ти чувство на вина. Ако знаеш, че нещо в тази история се е подредило вътре в теб, това не е край,
а знак, че се събуждаш в точното време. И ако този образ е засегнал място, което досега си държал скрито, напиши в коментарите «Аз съм буден». Това е лична декларация, че вече няма да приемаш заблудата като норма. «Аз съм буден» означава, че си се съгласил с истината, която преди си отлагал. Напиши «Аз съм буден» и после се върни при мен. Не прави от този момент просто още едно чувство. Направи го свидетелство. Защото когато названието бъде изречено, мястото му в теб се укрепва. И тогава манипулацията губи част от силата си. Ти не си преломен, ти си изясняван, ти не си изоставен, ти си отделен от нещо, което не е имало правото да бъде толкова близо. И в тази яснота има мир, по-дълбок от всяка привързаност, която е искала да те притисне. Това е мигът, в който започваш да виждаш спасението не като теория, а като реална грижа за душата ти. Когато някой е твърде близо, той може да замъгли не само деня ти, но и начина, по който гледаш на себе си. Ти започваш да се чудиш дали не си труден, дали не искаш твърде много, дали не си прекалено чувствителен. Но истината е, че често просто си бил твърде дълго изложен на нещо, което не е било нежно към теб. В градинката пред дома, в тъмното между фенерите, дори свежият въздух може да ти върне усещането, че вече не искаш да носиш същото бреме. Тялото знае кога е стигнало до граница. И точно това знание е подарък, не присъда. Бог не те кара да презираш човека, от когото се отдръпваш. Той те учи да не презираш собствената си граница. Това е зрялост. Това е мястото, където любовта спира да се бърка с търпимост към вреда. Ако си останал твърде дълго, не се обвинявай, а се научи. Ако си се върнал твърде пъти, не се унижавай, а разпознай повторението. И ако сега усещаш, че нещо започва да се затваря в теб, не се плаши. Понякога затварянето е Божият начин да не позволи на сърцето ти да бъде отворено за още болка. Има врати, които не се затварят срещу теб, а заради теб. Тази разлика променя всичко. Когато я приемеш, няма да трябва да се бориш с сянката на вина всеки път, когато избираш мира. Ще знаеш, че свободата ти е била пазена. Ти можеш да стигнеш до тук и да осъзнаеш, че истинският проблем не е бил само човекът, а мястото, което си му дал вътре в себе си. Това е болезнено откровение, но и освобождаващо, защото след като разбереш къде е бил даден ключът, можеш да решиш кого да пускаш вътре и кого не. В автобуса, между непознати лица, може изведнъж да ти стане ясно колко различно се чувства тишината, когато не е натежала от чужда енергия, а е просто мир. И ти си длъжен да уважаваш тази разлика. Понякога сме привикнали към тежестта толкова дълго, че спокойствието ни изглежда почти странно. Но странното не е спокойствието. Странното е да живееш постоянно под напрежение и да го наричаш нормално. Бог те извежда от тази заблуда. Той иска да имаш сърце, което разпознава. Не сърце, което се страхува от всеки, а сърце, което не се лъже от познатостта. И когато това започне да се случва, ти вече не се нуждаеш от много обяснения. Светлината говори достатъчно. Мъдростта се усеща в стъпките ти. Границата става акт на почит към това, което Бог е вложил в теб. И ако някога си се боял, че ще останеш сам, когато се отдръпнеш, знай, че самотата не е същото като отделяне за защита. Понякога Бог отнема близостта, за да запази. Внимание, трябва да се подготвиш. Сега, подготвих ексклузивен материал за тези, които чувстват, че са избрани за нещо по-голямо, но живеят заобиколени от шум, разсейвания и умствено претоварване. Това е 30-дневно пътешествие, което ще преобрази живота ти. Ръководен път, за да защитиш ума си и да се подготвиш за това, което идва, с ежедневни практики за фокус, граници и дисциплина. Спри да преговаряш с шума. Научи се да разпознаваш разсейванията преди да те контролират и укрепи ума си. Достъпно и в потапяща аудиоверсия.
Над 10 000 читатели вече преобразиха живота си чрез 30-дневното пътешествие. Хиляди хора вече започнаха тази трансформация. Хора като теб, които бяха уморени да живеят в мъгла. Обикновени хора, които решиха да спрат, да приемат менталния хаос. Възползвай се от тази оферта с ограничено време само този месец. Достъп и линка си точно отдолу в горната част на коментарите.